Приготвяме леко сварените картофи за запичане. Добавяме копър, пипер, масло, сол, чесън при желание и пращаме във фурната за около 40 минути на 180-200 градуса. Бързо и лесно правим същото с почистената предварително пастърва. Сол, пипер, хубав зехтин и лимон ще са нейната компания. Завити в алуминиево фолио ще прекарат заедно във фурната следващите 50-60 минути на 180 градуса. За по-кратко оттам ще минат и двата само на хляб. Тяхното запичане ще бъде не повече от 20 минути и то ако не са размразени предварително. Ще завършим с кратко задушаване в много мъничко зехтин на пакетче готов замразен зеленчуков микс, наречен Калифорния. Възможни са и подправки на вкус: сол, пипер, мащерка, риган. Подреждаме, сервираме и ще ви оставим вие да пробвате, че чак ни е неудобно да ви разкажем колко ароматно и вкусно е.